неразделна част от 11-ти IB клас, които спечелиха за класна година. Браво! Да, ние сме най-добрите, най-веселите, най-усмихните и най-красивите. И сега ще дадем думата на нашата класна ръководителка Дани Искренова. С няколко думи, Дани, да представиш класа си и защо стана клас на годината. Нашия клас стана клас на годината безапелационно, въпреки жестоката конкуренция. Защото са най-умните, най-добрите, най-интелигентните момичета, не само и момчета, не само най-красивите. Запомнете тези лица, защото след време тях ще има спечели Оскари, Нобелови награди по литература, Лори и всякакви. Ние искахме да участваме тази година много активно в живота на училището, защото смятахме, че имаме какво да дадем, най-вече като идеи, а и като изпълнение. И не само искахме, ама го направихме. Да, направиха го. Точно така. Въпреки. Добре. Най-добрите спортисти са при нас и най-златните сърца са при нас. Какво е вашето послание за по-малките ученици? Да последват нашия пример, разбира се. Да бъдат амбициозни и да знаят какво искат от живота си и да обичат живота. Да имат активна гражданска позиция, защото нашия клас е с най-активната гражданска позиция. Без да са само критикари, те не са само критикари. И да не се плашат от моковете. И да не се плашат. Добре, благодаря ви!